Стикерите скотч, нов продукт на пазара или нещо като Tixo, което дава малко повече сигурност. 50 метра на ролка, всеки един стикер има сериен номер и те не се повтарят, разбира се. Може да го ползвате като Tixo, за да облепите кашон, по-голяма кутия, кола, но ако искате да ползвате за нещо по-малко като плик с документи, може да си откъснете само един стикер на всеки 15 см. Tixo-то е пунктирано. Разликата между неотварен и отварен стикер. На този пише отварен. Залепяме стикера. И след отварянето му се получава надпис отворено. И дори и да намерите начин да залепите отново стикера на същото място, не може да скриете надписа. Той се появява вътре между двата пласта на стикера.